това видео ще се запознаем с следващата концепция на ICT, която е Breaker Block. Breaker блокът ни показва къде пазарът е счупил предишната структура и след това я използва като подкрепа или съпротива. Накратко, Breaker Block представлява последната противоположна свещ или зона преди силен пробив на структурата, което наричаме Breakup Structure, за която ще си говорим в следващото видео. И след това цената се връща да тества тази зона и продължава движението си. За да имаме валиден Breaker Block, имаме няколко ключови фактора. Като първият и най-важен е, че трябва да взимаме ликвидност, така нареченото Liquidity Grab. Второто е, че не трябва да се трейдва просто като патърн, а да го ползваме като допълнение или entry модел в нашата стратегия. Сега ще ви покажа примерът, който съм начертал, ще ви го разясня и след това ще преминем на реалната графика. Тук съм начертал как би трябвало да изглежда Bullish Breaker Block. Като за да имаме Bullish Breaker Block, трябва да имаме първо Lower High, след това Lower Low, след това Lower High, Lower Low и след това Higher High, където Higher High чупи структурата, получаваме Breakup Structure и сега ще ви покажа къде се намира нашият Breaker Block. Нашият Breaker Block се намира ето тук отляво, като това може да е една или няколко свещи, които трябва да са bullish. Трябва да е противоположното движение на това движение. Значи тук имаме bearish свещи, bearish движение, тук търсиме отляво bullish свещи. Последната или последните bullish свещи, които са, това е нашият Bullish Breaker Block. След като цената прави и затвърждава нашият Breaker Block, тя се връща да го тества и продължава своето движение. Като сега ще преминем на реалната графика, за да ви покажа някакво. Намираме се на 5-минутна графика на евро-долар. Като сега ще се опитаме да намерим нашият Breaker Block. Както знаем, за да имаме валиден Breaker Block, трябва да имаме Lower Low, Lower High, Lower Low, след което за да е валиден, трябва да имаме Higher High, да брейкнем тук над тази структура, над този High. Нека да видим дали това ще се случи. Имаме си Lower Low, но тук цената не прави Higher High, цената прави Lower High, което означава, че все още нямаме валиден Breaker Block. Цената прави Lower Low. Нека да видим дали ще направим Higher High, за да валидира нашият Breaker Block. Тук вече имаме валиден Breaker Block. Имаме Higher High. Брейкваме над структурата. Къде се намира нашият Breaker Block? Сега ще ви покажа. Нашият Breaker Block са тези последни 3 bullish свещи. Това е нашият Bullish Breaker Block. Как да го използваме като entry техника? Разбира се, никога не го ползвайте като патърн, не го трейдвайте като патърн. Винаги трябва да се ползва с логика зад нещата, да се съобразявате с баяса на по-голямата графика и с още други неща. Сега разясняваме само концепциите. Но да кажем, че искаме да влезнем в сделка от този Breaker Block. Как да го направим? Има няколко начина за поставяне на ентрито и на стоп лоса в този случай, като сега ще ви ги покажа. Единият вариант е да поставим ентрито над Breaker Block, където започва самият Breaker Block. Другият вариант е да поставим ентрито на 50% на Breaker Block. Тук в случая имаме Breaker Block с Fair Value Gap, което се казва Unicorn модел и е доста силна entry техника, доста силен модел.
В случая тук е малко по-различна ситуацията и ще ви загатна просто малко. Ако искаме да влезнем от Fair Value Gap, винаги когато сме bullish, използваме Fair Value Gap, който е в дискаунт. Можем да влезнем от този Fair Value Gap. Но да кажем, че влизаме от 50% на Breaker блока. Поставяме си ентрито на 50% на Breaker блока, където също имаме Fair Value Gap, но в случая, ако искаме от Fair Value Gap, би трябвало да използваме началото на този Fair Value Gap. Къде ще поставим Stop Loss? Ако искаме по-висок RR, поставяме Stop Loss под Bullish Breaker блока. Но тук в случая би трябвало да се постави под кендъла на първият Fair Value Gap, който е. Но това е по-рисков трейд. Ако искаме да сме по-сейф, винаги поставяме под Swing Wall. Поставяме Stop Loss под Swing Wall, а къде ще ни бъде Take Profit? Take Profit трябва да ни бъде някоя от тези върхове, някоя ликвидност. Да кажем, таргетираме ето тази ликвидност, по-близка от тази и малко по-далечна от този хай. Като на този хай, разбира се, зависи как менажирате своите сделки. Това ще го говорим доста напред в видеята. Тук би трябвало да вземете паршали и да извадите част от позицията. Но да кажем, че поставяме сделката и би изглеждала така. Нека да видим как ще се развие самият трейд. Цената тества брейкър блока, продължава. Тук в момента, ако бяхте поставили своята позиция от началото на брейкър блока, вече щяхте да бъдете в позиция, но щяхте да имате по-нисък RR. Но ние чакаме 50%. Разбира се, никога не гонете цената. Това не го правете. Както виждате, цената пуска само уик, вкарвани в сделката, вече сме в позиция и както казах преди малко, вижте къде се спира точно самият уик. Самият уик се спира в Fair Value Gap, който се намира в дискаунт. Но за премиум и дискаунт ще си говорим в по-нататъчни видеа. Вече сме в сделка и нека да видим как ще се развие самият трейд. Ето тук би трябвало да извадите част от позицията, ако искате да сте малко по-сейф. И тук вече трейдът е излезнал. Това беше bullish примерът. Сега нека да преминем към bearish примерът на Breaker Block. Ето така би трябвало да изглежда нашият bearish Breaker Block. Като за да имаме валиден bearish Breaker Block, трябва да имаме higher low, higher high, higher low, higher high. След това трябва да имаме lower low, като брейкваме структурата и получаваме breaker block. Като къде се намира нашият breaker block тук в случая? Breaker блокът ще са ни ето тук отляво, или последната свещ, или последните bearish свещи. Може да е една свещ, може и да са няколко bearish свещи. Като след като цената направи брейкър блока, трябва да се върне, да го тества и да продължи своето движение. Нека да преминем към реална графика, за да ви покажа някой реален пример. Намираме се на едноминутна графика на евро-долар. Като за да имаме валиден bearish breaker блок, трябва да получиме higher low, higher high, higher low, higher high, след това lower low. Тук в случая имаме higher low, higher high. Нека да видим какво ще се случи. Ето тук имаме higher low. Тук получаваме higher high. За да имаме валиден breaker блок, трябва да получим lower low. Нека да видим дали ще се случи.
В случая получаваме higher high. Това означава, че все още нямаме валиден breaker блок. И ето тук вече получаваме валиден breaker блок. Като къде се намира нашият breaker блок? Нашият breaker блок са тук тези последни свещи. Последните bearish свещи. Като в момента трябва да очакваме цената да се върне до брейкър блока, да го тества и да продължи своето движение до някоя от ликвидностите. Като трябва да таргетираме винаги най-близката ликвидност. Но ако сме по-рискови, например, ето тук това ни е най-близката ликвидност, можем да таргетираме и internal liquidity, което е тук тези гапове, като за internal и external liquidity ще си говорим в следващи видеа. Но да кажем, че таргетираме тази ликвидност. Как бихме поставили нашия трейд, нашата сделка? Разбира се, пак казвам, това са само примери, не трябва да го трейдвате като патърни, където видите брейкъри да влизате, защото не работят така нещата. Както казахме преди малко, за да поставим ентрито, можем да използваме началото на брейкър блока, като тук в случая отново имаме Unicorn модел. Имаме брейкър блок плюс Fair Value Gap. Както казах преди малко, в bullish случая, когато имахме два Fair Value Gap и искахме да влезнем от Fair Value Gap, ние използвахме Fair Value Gap, който е в дискаунт. Тук, ако искаме да направим същото, трябва да използваме Fair Value Gap, който е в премиум. Това са трите варианта. Или използваме началото на брейкър блока, или 50%, или самият Fair Value Gap. Като тук в случая началото на Fair Value Gap се пада около 50% на брейкър блока. Да кажем, че тук поставяме своето entry. Къде трябва да поставим своя stop loss? Stop loss се поставя, ако искаме по-висок RR, поставяме stop loss над брейкър блока. Ако искаме да сме по-сейф, го поставяме над последният swing high, в случаят ето тук. Като таргетираме ето тази ликвидност и бихме получили 2,2 R. Би била нашата сделка. Но тук, това, което бих препоръчал аз да се направи, нали, ако влезнем в сделка в такъв случай, тук ще извадим по-голяма част от позицията и бихме оставили рънър ето тук до тази ликвидност. Нека да видим как ще се развие самата сделка. Тук цената се връща, тества брейкър блокът и показва реакция от него. Но все още не е изпълнила нашата поръчка и все още не сме в сделка. Не гонете цената. Когато видите същото това нещо, никога не влизайте просто на FOMO. Това е много грешно и много дълго време съм се борил с тази грешка. Изчакваме си цената. Ето тук в момента вече сме в сделка, като цената се връща до брейкър блокът и Fair Value Gap, който се намира в премиум. Тества го отново. И цената продължава като тук. Вече трябвало да извадим по-голямата част от позицията или цялата, зависи кой как си менажира сделките, и можем да оставим рънър до следващата ликвидност, която може да ни е това internal liquidity или това external liquidity. Но нека да видим как ще се развие този трейд. Тук най-вероятно доста от вас щяха да са излезнали вече. Но сделката си излиза. Малко по-дълга, но излиза. Това беше брейкър блокът като цяло, bullish и bearish примерът. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, моля, харесайте, споделете и се абонирайте за канала, защото предстоят още по-интересни видеа.